централния защитник на Славия. Още по-вляво пък той в краката. Чундок, който тръгва на много хубав пробив и пуска пас за Тасев. Това е възможност за Ахмедов, един на един. Великолепно изградена атака на Славия и резултатът в 73-та минута е изравнен. Чундо с фантастичен дрибъл в близост до лявата крайна линия и много хубав пас за Тасев, който сервира топката за Ахмед Ахмедов и той нямаше как да сгреши. Още веднъж хубавия пробив на Чун. Паса през краката на Маленбана, който стигна до Ахмедов. Естествено, достатъчно опитен гол майстор с прецизен завършващ удар, като Ахмедов нямаше как да сгреши.